Здравейте! Днес ще се потопим в един доста интересен YouTube материал. Той разглежда едно усещане, което май все повече хора споделят, че реалността някак си, губи твърдостта си и започва да прилича повече на някаква енергийна вълна, която се променя. И така днес ще разнищим какво точно се казва в този източник. Ще видим концепциите, които представят това разделяне на времевите линии, някаква описана война за времевите линии и разбира се каква е ролята на нашето съзнание във всичко това. А основната идея в видеото, така като я разбирам, е, че времева линия не е нещо бетонирано. По-скоро е като вибрационна траектория, някакъв потенциал. И според автора в момента се наблюдава едно раздалечаване между две основни такива траектории. Едната я нарича синтетична, описва я като базирана на страх, контрол, нещо изкуствено далеч от природата. Да. А другата е органична, тя пък е свързана с природата, с личната свобода, с любовта, както се казва там. И точно това разделение, според източника, създава усещането, че хората живеят в тотално различни реалности понякога. Да, точно това е усещането, което се описва. Интересното е как авторът обяснява механизма. Казва, че не става въпроса за воля, да искаш нещо много силно, а по-скоро за резонанс. Резонанс? Какво точно се има предвид? Идеята е, че съзнанието и неговата енергия, която представят като честота или вибрация, те просто естествено ни привличат. Привличат ни към версия на реалността, която отговаря на тази наша вътрешна вибрация. Аха! И според тази логика, ако си на по-висока вибрация, както я наричат, това те води към по-флуидна, по-гъвкава времева линия. Такава, която предлага повече свобода, повече опции за творчество. А обратното? Ако вибрацията е по-ниска? Обратно, да. По-ниската вибрация свързват я с страх, с вина. Такива неща тя пък ни дърпа към по-плътна реалност. По-фиксирана, по-ограничена. Така че според този модел личната ни честота буквално оформя това, което преживяваме като действителност. Добре, това звучи доста мащабно. И ако честотата е толкова ключова, какви конкретни знаци дава източника? Как да разберем, че може би преминаваме към друга честота, към друга времева линия? Във видеото се групират няколко неща. Едните са свързани с възприятието, например, да имаш усещането, че наблюдаваш живота си някак отстрани. Сякаш си леко извън синхрон. Или пък хора, с които преди си бил много близък, изведнъж ги усещаш далечни. Няма го стария резонанс. Да, това съм го чувал като усещане. Други пък са свързани с времето. Странно усещане за потока му. Например? Да забравиш кой ден от седмицата е. Или часове да минават абсолютно неусетно. Дори се споменава за липсващо време. Липсващо време. Интересно. Има и по-вътрешни неща. Да сънуваш много ярко алтернативни животи. Да осъзнаваш много остро миналото си аз. Дори се споменават проблясъци на паралелни реалности. Вау! Физически симптоми? Да, споменават се и такива. Световъртеж, някаква необяснима умора, която не е от натоварване. Добре, и как всичко това, тези лични преживявания, се връзва с по-голямата картина? С тази война за времевите линии? Според източника, тези две линии, синтетичната и органичната, са в нещо като конфликт. Описва се, че синтетичната линия се поддържа от някакви сили на контрол, контрольори ги наричат, и те използвали технологии като изкуствен интелект, масово наблюдение, за да държат хората в тази по-ниска вибрация. И какво им пречи? Според видеото, пречи им глобалното пробуждане. Това, че все повече хора започват да осъзнават нещата. Защото тези контрольори разчитали на липсата на осъзнатост, нали? Ага. И това пробуждане, според тази гледна точка, отваряло някакви енергийни портали и разкривало скритите механизми на контрол, което ги отслабва. Затова ли се набляга толкова на личния суверенитет? Точно. На суверенитета физически, ментален, емоционален, духовен.
и на способността да разпознаваме манипулациите, дали идват от медиите, дали са чрез насаждане на страх или пък технологична зависимост. Да си нащрек, така да се каже. И тогава, ако се върнем на практическата страна, какво означава всичко това за ежедневието ни, според източника да? Акцента пада върху ежедневните ни избори. Съвсем простичките неща понякога. Като, например? На какво обръщаме внимание? Какво консумираме? Не само храна, информация, емоции. На кого се доверяваме? Какви решения взимаме, дори малките? Всичко това се представя като един вид волан, който управлява на къде отива личното ни преживяване. Значи фокусът е ключов. Да. И се изтъква колко е важно да намираме вътрешна тишина, да се центрираме, да се свързваме с сърцето, използват го като метафора за интуицията, за компаса към най-добрия ни път. Не става дума да контролираме света около нас. Не. По-скоро за осъзнатост. Да сме тук и сега, да сме верни на себе си, на собствените си усещания и съзнателно да оттегляме енергията и вниманието си от реалности, които просто не резонират с нас. Да не ги храним, така да се каже. И това води до идеята да станеш невидим за хаоса. Точно тази идея се предлага, че като поддържаш по-висока честота, ти сякаш ставаш невидим. Невидим за драмата, за хаоса на по-ниските вибрационни нива, но не като бягство. А как? Като резултат от вибрационна несъвместимост. Просто вече не резонираш с тези неща, те не те закачат. И в крайна сметка избора, както е представен, е между това да останеш в тази по-плътна ограничаваща реалност или да се насочиш към разширение, към това, което източника нарича космическа светлина. Това повдига сериозни въпроси за силата на личното ни енергийно състояние, както е описано тук. Добре, значи, ако трябва да обобщим накратко. Разгледаният материал представя реалността не като нещо твърдо и статично, а като флуидни времеви линии. И ние навигираме между тях чрез нашата лична вибрация, нашата честота и чрез съзнателните си избори. Точно така. И всичко това се разглежда на фона на един описан конфликт между сили на контрол и един стремеж към пробуждане, към личен суверенитет. Добре. И може би една финална мисъл за размисъл, която проистича от този акцент върху личния избор в източника. Ако приемем дори само като мисловен експеримент идеята, че фокусът и ежедневните ни решения наистина насочват преживяването ни, каква би била една мъничка, съвсем малка, осъзната промяна в това, на което обръщаме внимание днес? Една промяна, която би могла да започне да ни подравнява, макар и мъничко, по-близо до тази времева линия, която усещаме като своя.